Защо трафикът на сайта ми пада? Това е въпрос, който много маркетолози и собственици на бизнеси се задават. Особено през 2025, когато AI започва да навлиза все повече и повече в дигиталния маркетинг. Падането на трафика винаги се случва в даден момент. Въпросът е да преценим защо това се случва и как може да оправим този проблем. В това видео ще обясня именно това. Кои са основните причини вашия трафик от Google да пада и съответно какво може да направите, така че да обърнете тенденцията. Разделил съм спадовете на трафика в две категории. Постепенно спадане на трафика и рязък спад на трафика. Ще започна с постепенното спадане на трафика. Ако сте забелязали, че вашия трафик спада през последните 2, 3, 5, 6 месеца, то тогава това е тенденция и не е нещо краткосрочно. Основните причини за такъв плавен спад на трафика са следните. Промяна в потребителското поведение. Хората може би са започнали да търсят по различен начин вашия продукт или услуга. Може би са започнали да използват повече ChatGPT, отколкото Google. Особено когато става въпрос за информационни търсения. Тоест, ако забележите, че трафикът ви спада от блога, от информационното съдържание, което имате на вашия сайт, то тогава проверете тези ключови думи, дали за тях се появява общ превид създаден от AI и вероятно, може би ChatGPT отговаря по-добре на въпросите, отколкото вие във вашия блог. Тоест, отговаря по-кратко и точно. Един такъв анализ трябва да бъде достатъчно задълбочен, защото често пъти, ако потребителите са сменили начинът, по който търсят вашата услуга или продукт, трябва да разберете какъв е този нов начин, да кажем, че това е ChatGPT, и вие също трябва да се появявате в ChatGPT. Следващата причина е сезонността. Да предположим, че продавате къмпинг оборудване. При къмпинг оборудването има покачване на търсенето от февруари-март и продължава някъде към септември-октомври. Но през зимата бизнесите, които продават къмпинг оборудване, усещат спад, който е сезонен и е напълно нормално. Следващата причина е конкуренцията. Трябва да проверите дали имате спадове в позициите на основните ключови думи, за които се опитвате да се класирате, или ключовите думи, от които идва този спад на трафика. Естествено, ако видите, че сте паднали на няколко позиции, трябва да прегледате сайтовете, които са над вас, които са завзели вашата позиция, и да проверите какво те правят по-добре, така че да убедят Google да класира тях, а не вас. И последната основна причина за плавен спад на трафика е SEO неглижиране. Това е доста широко понятие, което може да включва технически проблеми по сайта, устаряло съдържание, твърде много спам, лоши беклинкове. Това също е един много сериозен анализ, който в повечето случаи води до спад на позициите, лошо класиране и оттам спад на трафика. Това са четирите основни причини защо вашия трафик може да спада. Тези причини имат и много подкатегории, т.е. за всяка една от причините може да се задълбая и да се анализира допълнително и да възникнат нови и нови причини защо трафикът може да пада. В повечето случаи всъщност причините са комплексни и са комбинация от тези фактори, които току-що изброих. Например, ако вашето съдържание на сайта не е въобще обновявано от 2021 година, AI също навлиза доста сериозно, конкуренцията влага големи бюджети за SEO, то това са комплексни фактори, защо вашият сайт пада, и всеки от тези фактори е отговорен с някакъв процент, защо трафика ви пада. Да кажем, SEO неглижиране е 30 до 40%, защо имате лошо класиране и трафикът пада, конкуренцията отговаря с 20%, защо трафикът ви пада и така нататък. И сега втората категория фактори, защо трафикът ви пада. Втората категория са така наречените резки спадове в трафика. Да кажем, виждате спада в трафик в рамките на 2-3 дни до седмица. Това е доста рязък спад в трафика. Причините са следните. Апдейт на алгоритъма на Google. Трябва да следите кога Google прави апдейти в своя алгоритъм. Ако съвпада вашия спад в трафика и точно по същото време се е случил апдейт в алгоритъма на Google, то тогава най-доброто нещо, което може да направите, е да изчакате известно време, преди да започнете да правите някакви промени по сайта. Анализирайте също какво представлява този апдейт на Google. Google предоставя информация какво са апдейтнали, но често тази информация е доста неясна и недостатъчна. В този ред на мисли е добре да проучите конкуренцията в този случай
как техните сайтове са били засегнати и като цяло да проучите нишата в Google, кои сайтове са дръпнали напред и на кои позиции им са паднали. След това технически проблеми на сайта. За разлика от техническите проблеми, които предизвикат плавни спадове в класирането и оттам трафика, при резките спадове техническите проблеми са доста по-сериозни. Най-често такива резки спадове се виждат при миграция. Ако се прави редизайн, миграция на сайт, сменя се хостинга или платформата, има някакво видове миграции и ако тогава не бъдат направени правилно редиректите и като цяло SEO процесите пропуснат, то тогава много вероятно да се появят счупени страници, сайтът да бъде обходен с тези счупени страници и позициите да бъдат загубени. Хубавото в този случай е, че при навременно реагиране се наблюдава, че Google сравнително бързо връща сайтовете на техните стари позиции. Следващия фактор е пеналти от Google. Това е доста рядко нещо и всъщност означава, Google ви е наказал не чрез алгоритъм, а някой е разгледал вашия сайт и е намерил проблем, нещо, което нарушава правилата на Google и оттам е деиндексирал вашия сайт. Това е нещо изключително рядко. В днешно време почти не се случва. В повечето случаи имате наказание от алгоритъма. Тоест, когато се случват дадени апдейти, някои от факторите за добро класиране на вашия сайт липсват и оттам трафикът пада. Но разликата, когато има такова наказание от Google, е, че сайтът за отрицателно време бива деиндексиран, но в същото време в Google Search Console може да намерите и причината, защо това се е случило. И указание как да се справите с проблема. И не на последно място проверете дали няма някакъв проблем с тракингите на сайта, защото когато, особено при WordPress, когато има апдейт на тема или на плагин, е вероятно и тракингите също да са били изтрити. Сега нека поговорим за навлизането на AI и как това влияе на трафикът, който и сайтовете получават. Една от причините напоследък сайтовете да имат спадове в трафика, особено от информационни ключови думи, е по-сериозното навлизане на ChatGPT сред потребителите, както и общия преглед създаден от AI на Google. Тези два инструмента дават директни отговори на своите потребители, което означава по-малко кликове за сайтовете. Реално като се замислите, всъщност е доста по-удобно на един кратък въпрос да получите много кратък отговор, вместо да влезнете в една блог статия и да търсите отговора от съдържание от съставено от 2500-3000 думи. В този ред на мисли трябва да направите така, че вашият бранд, сайтът да бъде препоръчан от ChatGPT или от общия преглед създаден от AI. Така че това е доста важно, защото тези инструменти са тук за да останат. Това не е нещо, което е сезонно и това ще бъде новото SEO в известен смисъл. Да направим така, че сайтовете ни да бъдат споменати в ChatGPT, в общия преглед създаден от AI и в други подобни инструменти. Но като цяло добра препоръка е да следите какво правят конкуренти. SEO-то и класирането в Google е игра, в която има губещи и печелищи. Когато позиция на даден сайт паднат надолу, то това означава, че някой друг се е дигнал нагоре. Трябва да бъдат следени тези сайтове, които са с добро класиране и да се следят техните похвати. Беклинк профил и on-page оптимизациите. След като бъде направен анализ на тези конкуренти, трябва да се направи стратегия, която да е по-добра от това, което те правят. И като обобщение, спадовете на трафика винаги се появяват в даден момент и винаги има причина за тези спадове. Работата е в това да се анализира какъв този спад, рязък или постепенен, технически или свързан с потребителското поведение и да се направи план как тази тенденция да бъде обърната. Ако и вие имате спадове на трафика, ние в ProDigitals правим подробни анализи защо са тези спадове, както и даваме препоръки и планове как да се справите с подобен тип спадове на трафика, така че да не губите клиенти.